Аз дойдох тук в България на 2018 с работа. Нали, с фирмата имаме един бизнес трип, нали, до тук до България за един месец. И така, нали, там запознаем с жена ни и да. Казвам се Пабло, съм 38 години. 38 години и съм в България за 4 години. Жена ми е българка и имам една дъщеря на 3 години и чакаме второто дете. Живяхме в Вегас и Гватемала за нещо като 6 месеца и ние got married. Как е got married? Да, в Вегас, нали, и да, след това дойдохме тук в България. Киселен мляко имаме в Гватемала, нали, но ако питаш на хора какво знаеш от България, никой те каза нищо, нали. Да, киселен мляко на магазина. Аз съм от Карибите, нали, и тук да дойде и че температурата е минус 26 града, нали, е малко, нали, трябваш да get used to it. Не знам точно как да казва, но че ми хареса, нали, че много ми хареса, че много по-спокойно, нали, тук много по-спокойно за всичко, нали, няма толкова много хора, нали, например, тук трафик е 45 минути, нали, така бавничко. В Гватемала трафик е 4 часа, 5 часа. 4 сезони тук много ми хареса, защото там в Гватемала винаги е лято. Българите за мен, нали, са много по-тихи от латински хора. Нали, латински хора ние говориме много за всичко. Нали, искаме да купя нещо, здрасти, как си, и семейство, и какво правиш днеска, нали. Но тук да, това, заповядай, приятен ден, чао. Нали, много по-къст разговор, нали. В България се живея много добре, за мен, нали. Ние мислим, че живота тук е много по-добре от живота в Гватемала, защото social system, нали, не знам точно как се казва, социална система е много по-удобно за всички, но там е малко по-трудно, не е толкова сигурно, нали, защото там има много poverty, не знам точно как се казва poverty, хората без пари, нали, и не винаги искат да работи, нали, и от време на време прави нещо лошо, нали, се качва на автобуса и айде дай ми пари. В Гватемала има публични училища, но не е безплатна. Ти трябваш да платя книги, трябваш да платя каквото ти трябваш да отива на училище и от време на време училище не е толкова добре. Нали? Може да няма маси, може да няма, как се казва, whiteboard, дъска. За мен е много трудно да отива там на миграция, много стрес, нали? Защото всичко, че правим, не съм сигурно, че е каквото трябва да направи, нали? И аз отивах там един път и не стана там за гише за не знам колко време, 45 минути, 1 часа. И когато дойдох, тя ми каза, да, не е тук, е там, нали? И малко трудно е, защото там всички е изморен, всички е така under pressure, нали? И когато ти отиваш там, нали, можеш да чувства, че не е много friendly, приятели, нали, е малко трудно да прави това. Да. Това е каквото не ми хареса тук. За държава, нали, много обичам, че можеш да отива до планина и до плаж, нали, имаш почти всичко тук, само няма Карибите, нали, нямаш палмите и кокоси, нали. И за мен е много интересно също храната, нали, защото е нещо, че е нещо ново за мен, нали.
например, лютеница. Нали? Лютеница е нещо, че нали, ние правиме доматен сос и това е. Нали? Но когато дойдох тук и да, има лютеница и от чушки, нали, неща ми много хубаво. Серена, нали? Серена тук много, много ми хареса. И ракията е много хубава също, да, ракията е. Тук бабите жена ми, когато дойдох, ми каза, че трябва да дигна гащите, нали? Но много ми хареса баница от баба Вътка. Баница от бабите е нали, много, много хубаво. Моята любимата храна тук в България е баница от баба ми. Да, тя ми каза винаги, че трябва да яде повече, защото съм голям човек, нали? Винаги, че съм там в къщата с нея, тя... Айде, Павло, яш, искаш ли баница, искаш ли нещо друго, ти искаш да ти сипа още, нали? И аз винаги, не, аз съм добре. Не, как че си добре, ти си голям човек, трябва да яде повече, нали? Един път когато ние пътувахме до морето на първия път, че аз съм тук в България, пътувахме с дъщеря ми, че на 6 месеца, нещо така. И там сме на басейн и нали, думи плува и плуя. Нали? И аз искам да кажа на дъщеря ми, че плува, нали? Сега плувай, нали? Но аз казвам плуй, нали? И жена ми ме каза, как така плуй, не е плуй, е плувай, нали? И от сега разбирам, че не е плуй, е плувай, нали? Много се бъркаш, да, когато хората не казват да или не, но прави така, нали? Защото аз помня първия път, че отивах до магазина и ми след не знам колко време, че се стана навън от магазина, мисля как да каза това, че искам, нали? И влизах и казвам, да, искам това. И човек само каза, и аз мисля, айде, имаш. Дай ме го моля, нали? Но той, няма. И аз не разбрах, нали? Това е малко трудно, нали? На мен ме изненада колко лесно е да пътува тук в град. Нали, с транспорт може да отива всякъде. Хората в Гватемала е почти винаги, нали, че парламент е много лошо и че е много крайм и че е много това, но никой не прави нищо, нали, но тук аз виждам, нали, че когато хората иска нещо, айде всички заедно отива и да казваш каквото иска и парламент го прави, нали, тук има повече identity, нали, like patriotism, national identity, нали, вие наистина имате това, нали, от училище, от децата, че научи, аз съм българ, че обичам нашите планини зелени, нали, това е много, много хубаво. В Гватемала всички искат да излиза от държава. Българска музика, много ми хареса Контрол, нали, тази песен Леле Како. Да, Леле Како на Контрол е любимата песен. С групите тук искаме да прави ковери, но никой не е много иска, но аз съм кой, нали, каза, айде правиме Леле Како, нали. Не слушам много, не слушам чалга за нищо, не слушам, нали, но аз ми хареса повече рок или блюз, нали, тук много ми хареса, че много хора слуша блюз, нали, тук има блюз бари, нали, там в Гватемала там е регетон и салса и меренге, всякъде. Леле како, джигара-магара тактика, нали, много, много хубаво. И после как свири по-бързо е супер. За мен е трудно да научи български език. Мисля, че много ми помогна, че хората тук, когато те чува, че искаш да говоря на български, ще ти помогна, нали? С дъщеря ми сега в училище, нали, аз учим повече, защото, нали, тя учи, нали, и жена
жена ми помогна на нея да научи български и аз слушам, нали, защото не е с мене, тя не ме помогна на мене, тя, нали, помогна на дъщеря ми, но аз научим, аз слушам и когато говорим, нали, тя ми казва, ти говориш добър български, нали, само защото слушам, нали. Да, най-смешната дума на български за мен е, още много ми хареса тази дума, нали, с един група правихме едно част на песен, че казваме още. Много е трудно да казва гражданство, да, гражданство, да. На български много ми хареса, когато казах, абе, ей! Тук намерих щастие, защото ние знаеме, че тук е най-доброто място за нашето семейство. Тук загубим Карибите, нали? Карибитско време. Най-красивото място, къде съм бил, да, за мен мисля, че Витоша планина е за мен най-красивото. Нали? Защото от там горе се вижда, нали, почти всичко. Когато отиваме до Гватемала, ние купиме за подарък си, за хората там, люканки или ракия. Нали? Ракия е нещо, че там нямаме, там пиеме ром или, нали. Когато ние живяхме в Гватемала с жена ми, преди да дойде тук в България, с нея правихме сирене в Гватемала. Нали, купихме, нали, истинска крава мляко от крава, нали, и правихме сирене в къща. Нали, така че мисля, че ще правиме сирене в къща, ако тръгвам от България, защото не виждам, че ще тръгвам от България. Нали. Ако може да променил нещо, ще променил миграция офис, нали, че се по-организирай, нали. Да, за мене България е много хубава държава и че аз мога да живея тук, нали, ми съм много благодарим за това. Аз знам, че нали, без жена ми е много трудно, че аз живеем тук, но винаги искам да си добър българин, нали. Музиката в Гватемала е с маримба, нали. Маримба е като ксилофон, само че от дърво, нали. И тук е с гайта, нали. Е много интересно за мене, че не си също за нищо, нали, за нищо. Аз тук, когато слушам хоро, нали, е нещо, музиката, че аз никога не слушах преди. Как се казва, агенско brain, мозък, да, агнески мозък. Аз ядем главата, нали, но месото от главата, не е точно мозък, нали, това аз пробвах един път и казвам, не, благодаря. Така, във фурната и жена ми изваня от фурната и на хляб и така се го яде, нали, така не ми хареса. И е смешно, защото ние точно тази вечерта преди гледахме Ханибал Лектър, нали. И точно къде Ханибал, нали, мозък на човек и тя ми каза, много искам мозък, нали. Аз, не, моля, не. Но е агенско мозък, нали, не.